Здравейте, пичи! Здравейте, добре дошли в шести епизод на Железните правила. Оплаквахте се, че е доста тъмно в недъра и увеличих гамата малко, за да можем да виждаме какво се случва. Пичи, положението ни никак не е розово, искам да ви кажа. И бидейки не чак толкова розово, се налага да се оправяме с изключително тежки обстоятелства. Но трябва да стигнем до там, тъй като от констатацията ни последния път си спомням, че стигнахме до заключението. Нямам блокове на бара. Ой, това е много лошо. Всеки такъв хит може да ми коства цялата игра. Трябва да се скатая. Тук бил ли съм? Явно съм бил. Ха, доста удобно, че мога да маневрирам от тук, но там трябва да... Трябва да се прехвърли по някакъв начин, т.е. трябва да щупа поне едно блокче. Трябва да щупя ето това блокче. На ръка, защото няма с какво да го щупя. Пичо, и много от вас се оплакаха, ама стабилно се оплакаха от това, че правилата, които избирам, че железните правила, имат за цел само и единствено да затормозяват играта ми. Но пък аз от друга страна ги избирам такива, че те да затормозяват играта ми много. Примерно това, че постоянно трябва да се движим и не може да се застояваме, само по себе си означава, че ние нямаме съндъци. Нямаме къде да... Абе, тук съм бил, бе. Няма къде да пазим предметите си. И намалейки мястото в инвентара си, ние мамим играта. Правим така, че на нас да ни е още по-трудно, да е още по-тегаво за игра. Защото по този начин ние разполагаме с още по-малко неща. С още по-малко места за предметите, които ни трябва. Това са трите честа, нали? Там. И от така гледна точка на мен ми харесва. Но реших, пичо, и хайде днес за разнообразие малко да изберем правило, което ще направи играта ми по-лесна. При това правило е малко така пасивно, защото не съм сигурен, че въобще ще влезе в игра някога. Но правилото е следното. Миналия епизод добавихме правило за тези пръчки, т.е. имаме тези пръчки и те вземат места от нашия инвентар, т.е. ние ограничаваме мястото си. Обаче някой от вас предложи всеки път, когато аз изям златна ябълка, да махам една от тези пръчки. И аз казах, окей, това няма смисъл това правило. Защото златните ябълки всъщност се крафтват. И когато една златна ябълка се крафтне, тя не може да бъде използвана от нас, понеже ние не може да крафтваме. Да, точно така. Обаче след това се замислих, че понякога, много рядко, в спаунерите има златни ябълки. А от друга страна, нашия свят има увеличен броя спаунери, които трябва да се генерират. И от такава гледна точка, вероятността да намерим златна ябълка спаунер е 5 пъти по-голяма. И това ме накара да преосмисля... Това ме накара се... Вау, хао, Хитлери на теб! Това ме накара сериозно да преосмисля правилото. И стигнах до заключението, че аз искам да добавя това правило. Така че, ако някога изям златна ябълка, ще имам право на едно място в инвентара повече. Какво му става на този уидър? Нещо не се справят много добре с патфайндинга. Тук има още два. И много бих желал да ми дадат поне оръжие. Въглищата също са ценен ресурс, между другото. Въглищата са ценен ресурс, защото ние нямаме кирка, с която да си изкопаем въглища. Така че тези въглища са наистина много добре дошли. Няма ли меч? Или уидър глава? Нъп. Няма меч или уидър глава. Чакайте, трябва ми още едно. Дай ми това сега. И да си направим малко торчове, понеже ние торчове нямаме. Трябват ми оръжие. Без значение дали са златни или каменни. Трябват ми мечове. И ми трябва блейз спаунър, от който да мога да изфарма тая блейзове. Чакайте малко. Дразни ме да е на толкова малък рендер дистанс, не виждам нищо. Ау!
Нещо стана с FPS-а изведнъж. И сега страда, сега се опитва да се качи, но пак пада. Добре, добре, това е лоша идея. Това е лоша идея. Поиграх си малко с настройките, освен с гамата. И продължавам. Този блейд ще ме разцепи. Добре, освен ако не спринтнем супер бързо покрай него. Там има Wither Skelet. И си мисля, че най-добрият ни вариант да се здобием с оръжие, на което да може да разчитаме, са пигмените. Но от друга страна, Stone мечовете са толкова по-добри от Gold мечовете. Тук няма нищо. Вау, и сега ни очаква 3 блейза. Имаше и мастермайнди в миналия епизод, които констатираха как мога да убием блейзове с нежни топки. Предвид, че много вероятно някои от тях да са научили това именно от мен. Но... Въх, това е тежко. Ще трябва да поема блейз хит, може би. Или да се измъкна. Не успях да се измъкна. Поех блейз хита. И... Като цяло положението ни е много кофти. Положението ни е много кофти. А има някои пигмени, които имат енчантнати мечове, ама пък ако ядосам пигмените, връщане няма. Имам чувството, че нямам достатъчно храна, за да изфарма толкова пигмени. Разбирате ли? Това е големият проблем. Ай, ако изфарма тези пигмени, ще трябва да се отърва от доста неща в инвентара си, като например кожата, като айрана. Да, не са проблем, но ми трябва оръжие. Пичо, наистина не знам кой е най-добрият вариант за процедиране. Дали да потърсим друг Nether Fortress, от който можем да изкараме тези неща по по-безопасен начин. О, ето нещо, което искам. Макар, че не е много, много перфектно, но определено бих искал този Soul Sand и сигурно няколко от вас определено се дразнят от факта, че аз не си ям свинското месо, за да си освободя местенце в инвентара. Току-що забелязах, между другото. Backseat Gaming-а улеснява много този процес на забелязването на такива неща, но аз съвсем бях забравил, че мога да си взям свинското месо преди телешкото и ще имам едно място в инвентара отгоре. Трябва да има малко блокове, защото ако ги нямам, няма как да се бия с пигмените. Сега въпросът е, че удара ли пигмените, връщане назад няма. И няма наистина добър начин да ги фармя. Много ми е интересно, примерно, ако отида на високо, в недъра. И накарам пигмените да се бутат и да падат. Смисъл, примерно, да стоя на малко островче, пигмените да идват към мен и се бутат и да падат. Това би било супер до момента, до който не трябва да се събера нещата. Това там фортрес ли е, или просто празнина? Мисля, ще бъде адски трудно да се оправяме с пигмените. Така че, ако мога да го предотвратя, определено бих искал те да не ме мразят. Чакайте, на коя посока ходя? Не е на идеалната посока, но... Ще процедираме така, ще намеря друг Nether Fortress и ще се опитаме да изкараме разни работи от него. Така, имам добра и лоша новина. Онова е лошата новина. А добрата новина е, че намерихме Fortress. При това влизаме към този Fortress от хубавата му страна, където има съндъци. Където евентуално може да намерим меч. Всъщност почвам... Ой-ой-ой. Ау, това... Защо не го направи... Добре, това беше прекрасен Return to Sender. Естествено, ние не можем да направим нищо с ачивментите, понеже нямаме бенчмаркинг и никой няма да имаме бенчмаркинг, понеже няма си направя крафтинг тейбъл. Така. Ами... Тук е заключено. Тук е добро място да се влезе, така че ще си изкопава тези две блокчета. Де факто от тези съндъци не търся нищо, освен златни мечове, но все повече си мисля, че не може да има златни мечове тук, може да има само брони. А имане само на брони не е никак... Никак лошо нещо, защото от една страна ние се нуждаем от тях. Тук има още една. Съм готов да си я взема даже. Хората ме попитаха за какво ми е уид, честно казано, наистина не ми трябва. Мислех си да бридвам животни, ама
При положение, че не мога да се застоявам, това нещо е невъзможно. Миналия път някой ми каза, че съм взимал повече от един предмет от, от въпросните съндъци. Когато става въпрос за Netherworld, си позволявам да взема повече, понеже така или иначе ще го изфарвам, просто искам пълен стак. И да не го мисля повече. Така, сега, ето Netherworld тук. Така много внимателно да се огледам. И да се надяваме, че ето тук ще бъдем отведени към един Blaze Farm, който е закопан в земята. Защото намерим ли такъв Blaze Farm? Ето такъв Blaze Farm. Това е нашият билет към фармането на Blaze-ове. Като Blaze Farm е чудесен, ще го отбележа с един торч, който не осветява абсолютно нищо заради гамата. И ще се опитам да намеря... Уау, тук има втори Blaze Farm. Ще се опитам да намеря Wither Skelet-и. Защото от Wither Skelet-ите ни трябват няколко неща. Първо, трябват ни кокали, трябват ни въглища и ни трябват Wither глави. Мисля, че това е едно доста добро комбо от неща, които ни трябват Wither-ите. Тото не води на никъде. Най-вече меч. Много ми се иска да не чупа този меч, макар че така като гледаме обречен, за да мога да го комбинирам с друг Stone Sword. Изглежда това няма се случи и един човек даже беше достатъчно мил да ми напомни, че... Ева тук. Беше достатъчно мил да ми напомни, че мога да убивам Blaze-овете с вода. Може да си представите моя awkward поглед. Когато се сетихме, че трудно ще убиваме Blaze-ове с вода в недъра. Добре, положението ни не е добро. Имам един хит на меча. Два. И когато те минат, оставаме без оръжие. Имам два Blaze-а. Това е много лоша позиция тук. Чувам скелети над мен. Някак да се отърва от Blaze-овете. Ще трябва просто да ръшна. И да се надявам, че ще ми се размине. Супер, размина ми се. И това не променя факта, че съм без оръжие. И положението ми хич не е розово. Ами пичай, това, което ще направя, няма да е никак красиво или ефикасно, обаче ще... Ще брутфорс на Blaze родовете, понеже просто няма как да минем без Blaze родове. О, това е ужасна позиция. Да, това е ужасна позиция. Добре, че взех тоя Soul Sand, защото иначе бях труп. Просто без тоя Soul Sand можеше да се пенсионирам. Само да не ме уидърне. Защото ще стане мазало, ако ме уидърне. Айде де. Ева да се бием. И онея Blaze-ове се спаунват. Дай ми меч, моля те, дай ми меч. О, тук може и да умра. Лошо. Не, няма да умра, но ще стана на доста малко кръв. И Blaze е толкова близо до мен, човече. Просто няма. Така, той умря. Меч няма. О, тук може и да изгоря. Пичи, какво правим от тук нататък? Много пъти съм бил в недъра. Без брони. Но никога не съм бил в недъра без оръжие. Положението не ми харесва. Имаме брони поне. Не мога просто да изляза от Overworld, в смисъл. Няма чест в това. Но ако сега ме удари Blaze, умирам. Онзи спаунър там работи. Не мога просто да копая недарака, докато намеря нещо.
Няма как това да се случи. Ай, се надявам да не съм чак толкова отчаян. Оставете ме да регнем на кръв и ще го измислим. Ако искаме да брутфорснем Блейза, трябва да сме наистина... В смисъл, това е болен мозък. Нямам кирка, нямам нищо с което да брутфорсна Блейза. Ох, тук има още ни супер. Така. Щом не можем да победим Блейзовете, със сигурност най-доброто, което може да направим е да се затворим с още Блейзове. О, не, те ме виждат от тук. Мислех, че не ме виждат. Искам да се махна. Трябва да се махна. Леле, колко много демидж прави на импакт. И това е dead end. О, това ме оцели, ужас. Няма какво да направя. Положението ми е отчаиващо тук. Определено, блейзовете са много страшен враг. Имаме блейз палнарите. Да, може би мога да намеря обсидиан. Може би мога да намеря достатъчно обсидиан, за да се върна в Overworld някъде на ново място, на което не съм бил. Да го използвам като двупосочен портал, но трябва ми още толкова много обсидиан. Трябва да намеря още 3 съндъка с обсидиан. Това е най-редкият ресурс. А няма да имам достатъчно храна. В крайна сметка ще трябва да се върна в своя собствен портал. Пичи, положението ни е много, много тежко. Ще се видим, когато измисля какво ще правим. О, какво виждат очите ми! О, какво виждат очите ми! Диаманти! Обожавам диаманти, това е най-якото, не шегувам се. Надявам се, не сте се вързали. Това е Full Durability златен меч. Трябва да бъда много внимателен. Това прави по-малко демидж от Stone меча. Stone меча определено е по-добър. О, ето го и него! Ето го и Stone меча ми! Прекрасно, добре. О, да. Пет атак демидж. Добре, имаме оръжие. Това е супер. Това не му взима дюрабилити, нали? Не му взима дюрабилити. Така, имаме оръжие. Имаме две оръжия. И от тук нататък мисля, че имаме достатъчно дюрабилити на оръжието си, за да помпаме пигмени. И те консистентно да връщат инвестицията ни в мечове. И така да можем да си изберем евентуално някакви... Няма работа тук. Евентуално да си изберем някакви енчантнати оръжия. Нещо силно, което ще ми върши работа и да имам... Искам половината ми инвентар да е в златни мечове. Не знам дали ме разбирате колко много и колко отчаяно се нуждая от лък, между другото. What? Как ме застреля? Ай, тези скелети не са истински. Вижте как ме джуква през стената. Фарменето на скелети ще бъде ад. От сега ви казвам, фарменето на скелети ще бъде ад. Просто трябва да се измъкна от този ад, да се върна близо до портала си и ще започна фармене на пигмени, защото фарменето на пигмени изглежда толкова апетитно в момента. Само да не се появи някой блейз да ми взриви тинтито, просто това ще бъде пирон в ковчега ми. Ай, ти сериозен ли си? И след като изфармим мечовете, тук виж излязал някакъв лутинг, нещо такова, вече ще се поинтересуваме от възможностите за измъкване от цялата абсурдна ситуация. Влязахме от там. Добре. Джеронимо! И така, ето го нашия мастер план. Това е нашия портал. И до нашия портал не може да се стигне, освен по един супер тайн тунел, който тръгва от ето тук, качва се насам и абсолютно еднопосочно стига до
нашия портал. Влезем ли тук? Излизане вече няма, даже мога да направя ето така, за да не поемам fall damage. Подкопавам го и се спасяваме. Начинът, по който ще фармим пигмените, е следния. Удряме пигмен и слагаме блокче тук. Пигмените падат, за да стигнат до нас, ние ги бием, можем да взимаме лут от тук и от тук, да се надяваме, че ще вземем всичко, което ни трябва. Те не могат да стигнат до нас, освен бебетата. Ако дойде бебе, се допираме до стената и се надяваме на най-доброто. И като цяло разчитаме, че всичко ще бъде наред. Хайде да започваме. Очаквам доста пигмени да се появят. Добре, всичко върви по план за сега. Ето тук мога да ги критвам. 4 хита. Rotten Flesh ще събирам. Така че сега ще пофарма малко пигмени. Ще се надявам да имаме късмет с нещата и да излезе нещо повече от Rotten Flesh. И когато се е на фармия, ще се видим за вас. Вижте колко бързо се чупи меча, мама му стара. Фарма обаче, пичо, и сега проверих колко време е станал епизода. Ще трябва да продължи утре, понеже доста време е минало наистина. И не мога да ви карам да гледате толкова дълги епизоди. Знам, че искате 3-4 минутни епизодчета, обаче просто някак. Като почна да играя и става 25 минути и направо не ми се вярва. Този епизод регистрирахме доста прогрес, успяхме да си намерим малко по-комфортно положение с оръжията. Освен това се позиционирахме в една не лоша позиция за фармене на работи. Надявам се епизодът да ви е харесал, защото след 2 дни ви очаква следващия. Не забравяйте да оставате вашите предложения за железните правила. Надявам се в следващия вече да съберем блейзродовете и да се махнем от глупавия недър, понеже малко по малко и храната ни започва да свършва, а трябва да си намерим хубаво село с хубави неща. Какво не бих дал в момента за тея желязна броня и панталони, и за айрон пиковете, и за... Ей, липсват ми пичо, и хубави времена бяха едно време, но скоро ще имаме всичко, ще имаме диамантени брони, диамантени мечове и ще бием уидери. Не се безпокойте, надявам се поредицата да ви достава толкова удоволствие, колкото и на мен, защото никога не ми е било толкова трудно да играя в Майнкрафт, честна дума. Аз бях Преслав от Трит Иванов, до следващия път и тудало!